Последвайте ни в социалните мрежи и YouTube, за да научавате първи за всичко ново от света на луксозните имоти в България, Гърция и чужбина. Харесайте ни във Facebook, като изберете опцията Вижте преди всички, за да сте сред първите запознати с най-новите качествени предложения на пазара. Последвайте ни в Instagram и LinkedIn, за да се насладите на видео представяния на изумителни домове. Абонирайте се за YouTube канала ни, като не забравяйте да ударите камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео, което добавяме. Ако искате да получавате редовно най-новите имоти и специални оферти от портфолиото на Luximo, както и всички важни новини и анализи за пазара на луксозни имоти, абонирайте се за нашия месечен бюлетин.